Сряда малко след 5 следобед гледате всеки следобед с мен Криси. Сега започва нашата рубрика Мечта за бебе и в следващите минути ще разберем каква е връзката между полата, женствеността и мечтата за бебе. Мой гост е Елена Димитрова Ангелова. Ели, здравей! Здравей, Криси! Интернет изобилства от всякакви публикации за това как да разкрием женския си потенциал, да изглеждаме женствени и привлекателни. Каква обаче е връзката между полата, желанието за бебе и женствеността? Образно казано и съвсем така делово, непряка е връзката, както и може да се очаква. Всъщност всичко започна от една статия, свързана с полата, на която аз се натъкнах и моите разсъждения по темата. Обаче връзката между женствеността и бебето е много сериозна. Защото с жените с репродуктивни проблеми, с които аз работя, много често срещан проблем е точно отхвърлянето на женствеността. А както знаем, когато си отхвърли от тази част от себе си, ти е много трудно да влезеш в ролята на майка, защото жената, женствената жена е майката. Отхвърлянето на женствеността може да има много причини и корена може да се корени в ранните детски години, много често обаче в пубертета, когато всъщност озряването на девойката, промяната на тялото и особено ако тя е сред първите така променили формите си момичета в своето обкръжение, много често и носи доста негативи. За разлика от ранния пубертет при момчетата, който пък носи позитиви за тях. И като добавим към всичко това и образите от списанията на едни жени, които естествено, че са минали през много сериозен тунинг, фотошоп и всичко останало, но редовия човек не ги възприема по този начин. И като добавим това, че много често нямаме пример за женственост в лицето на нашата майка, тук вече идва и скобата, че отношенията към майката имат пряка връзка с реализацията на женствеността по-късно. И много често се случва и така, че една майка, която е много женствена, има дъщеря, която е доста встрани от този модел. Което пък е отхвърлянето на образа на майката и опита да бъдеш точно обратното на това, което тя представлява. Да, женствеността е една много, много, много дълбока тема и много лична, и много индивидуална. Има случаи, в които женствеността и нейното отхвърляне е свързано и с сексуално насилие. Образа на бащата също има връзка с женствеността, защото първите думи на одобрение за начина по който изглежда момиченцето, обикновено получава от бащата или поне е редно да бъде така. Та темата е дълбока, така да се каже, въпреки че по начина по който я представихме изглежда доста лековата. Казваш, че точно тази изгубена някъде, било то в пубертета или по-късно, или пък съвсем в детството женственост, трябва да бъде събудена и разкрита, за да може майката, жената да стане майка. По какъв начин обаче, ако си, ще използвам думата машкарана, въпреки че нали, не влагам само и единствено мъжкия външен вид, ами някак си усещането за жена, как се събужда този образ, когато той е далеч от теб? Ами, когато нямаш никакво понятие за това какво представлява жената, наистина би било доста трудно. Но ако трябва да говорим за някакви характеристики преки на женствеността, жената е нежна, жената е грациозна, жената е мека, жената е търпелива и приемаща, защото тя е тази, която износва живота в себе си в продължение на 9 месеца. Всички тези качества, грациозен, нежен, фин, не е окей да ги отнасяме към един мъж, така че по-скоро това не са характеристики на мъжествеността. Иначе хората имат различна представа за женственост в себе си. За някои това е образа на една фолк-дива. За други е образа на майката домакиня, в чиято къща ухае на канела и на сладки през цялото време. А всъщност женствеността може да събира в себе си четирите женски архетипа, за които говори Лариса Ренар през последните години, нейните книги и така се радват на интерес в България. Кои са четирите архетипа? Момиченцето, любовницата, майката домакиня и кралицата. Много години под една мишница и всъщност много различни лица на жената, проявени в едното и лице.
Трудничко е да се съвместяват тези архетипи. Обикновено два от тях са по-силно изразени. Много често е само един, но четирите е трудно действително да са под една мишница. Още повече те се развиват с възрастта и са характерни за различни възрасти. Идеята е, че една жена е нужно да съвместява в себе си радостта, как на момиченцето, неговото умение е да бъде спонтанно, да бъде благодарно, да бъде жизнено и енергично. От друга страна, любовницата носи в себе си страстта, умението да бъде запомняща се, да владее не само мъжките сърца, но това е една жена, която знае какво иска и как да го постигне. И с нея е свързана страстта. От друга страна, кралицата пък е жената, която е властелин в сферата си на изява. Тоест, жената професионалист, тази, която може да се справя с предизвикателствата на живота, която е категорична, която... Жени от типа на Маргарет Тачър, например, са в този архетип. Майката домакиня, разбира се, е тази, която отглежда децата, създава уют. Тя е нежна, грижовна, обгрижва много повече другите, отколкото себе си. И всъщност виждаш ли, че пълната картинка дава истинската жена, съвършената жена. Естествено, повечето от нас могат да се стремят само към нея. Има такива, които са направили сериозни крачки, има такива, на които това е естествено, така им върви живота. Те правят крачка по крачка към тези архетипи и ги изпълват всичките и ги развиват всичките. Други хора обаче е нужно да се стремят да ги развиват и да го правят съвсем целенасочено към тези архетипи, които им липсват. И то без да се изпада в крайности, защото когато ми каза момиченце, аз си представям една малка глезла, която вечно е недоволна от живота си, от партньора до себе си. Когато ми каза любовница, си представих лека жена. Mm-hmm. Когато ми каза жена домакиня, си представих една жена цялата е брашно, която не прави нищо. Къде е баланса? Това са сенките на всичките тези архетипи. Ти много добре ги нацели. А пък жената, която е кралица и е в сянката, е тази кучката, която минава през трупове, за да си постигне целите и която е абсолютно безкомпромисна. Ами баланса, както обикновено, е някъде в средата и баланс е там, където е светлината на въпросните архетипи, т.е. положителните им качества, където пребивават и липсват отрицателните. Можеш ли си избереш един образ с леки светлосенки от останалите или трябва да е баланса между всички? Аз ти казах, че обикновено един образ се изявява най-много, но за да бъде пълна картинката е нужно да се развиват четирите архетипа и да можеш да влизаш от единия към другия. Но все пак, тъй като в темата ни е обявена полата, да, кажи ни няколко думи за тази пола, че се оказва, че има много важна роля и относно женствеността, и относно мечтата за бебе. Ами всъщност, относно мечтата за бебе, не знам колко е важна ролята на полата, но тя има връзка с женствеността и оттам да, има връзка и с мечтата за бебе. Всъщност, нормалната дреха за жената е полата. Едва през 20-те години на миналия век Коко Шанел, тази шармантна жена, е тази, която вмъква гардероба в женския, т.е. панталона в женския гардероб, сваля всички кринолини, всички неща, които затормозяват движението на жената и всъщност тя прави жената свободна. Първата жена, поне доколкото аз съм запозната, която се появява с мъжки костюм в обществото, е Марлен Дитрих, която обаче е толкова много жена, че е женствена и съблазнителна и в тези мъжки дрехи. И в Сен Лоран от своя страна, пък мисля, че 62-а година, 1962-а, прави първото ревю, в което има вече костюм с панталон, специално създаден за дамите. В панталона няма нищо лошо. Освен това, че ни прави по-бързи, по-делови, по-целеустремени, по-динамични, отколкото е характерно за женската ни същност. И тъй като ние имаме тези качества в ежедневието си като работещи жени, като справящи се с различни отговорни ситуации, като ги подсилим и с начина си на обличане, нещата вече стават много сериозни. На моменти това е бягане от женствеността. А пък иначе, по отношение на полата, счита се, че тъй като енергията на жената идва от майката Земя, а на мъжа от въздуха, е хубаво жената да успява да завихре тази енергия и да я качва нагоре по тялото си, към матката и към другите органи, които са свързани с зачеването, с износването на здрави деца. И
полата, естествено, изобщо роклята, е част от носиите, така да се каже, на поколенията преди нас. Както на славянката, въпросния сукман, така и на... Ако щеш да дадем пример с кимоното, с индийското сари и с всички абсолютно народи имат пола жените в своето минало. Но колкото повече години минават, колкото по-урбанизиран става света ни, толкова повече ние се откъсваме от корените си. И за нас става естествено да се превръщаме в едни мъжки момичета, на които не им се мутаят някакви дълги поли в краката. Но пък винаги, когато имаме нужда да се върнем към себе си, да се усетим повече жени, да се усетим грациозни, да се усетим нежни и ефирни дори, полата е наш верен съюзник. Дори ако не я носим в ежедневието си, можем да носим пола в къщи. Това също е някакъв вариант да подхранваме женската си сила. Но полата и токчетата всъщност забавят крачката. Колкото и да се опитва една жена да тича с токчета, аз също съм специалист по това, но колкото и да тичаш добре с токчета, не можеш да го правиш така бързо, както с маратонки. Безспорно е така. Основно говориш за дългата пола. Да. Също модата се мени, дължините стават все по-къси. Няма тази функция обаче, за която говориш. Всъщност, този триъгълник, който се получава с дългата пола, каквато днес съм си облякла аз, и това вдигане на енергията нагоре е много по-малко мощен, когато полата е къса. Колкото по-къса е полата, толкова по-малка е тази функция. Да, но пък толкова по-привлекателна за мъжете, което пък е свързано с мечтата за бебе и една от тези роли, за които степен говорим. Но статията, която в случая цитирам, беше на Мария Ненова, ако се не лъжа, там се казва, че по този начин с покриването, с полата, жената пази своя сексуален център. Всъщност от похотливите погледи дори. И по този начин съхранява енергията си. А иначе енергията се разпилява. И т.е. нейната женственост е много по-сериозна, когато тя е по-загадъчна, като под по-сериозна имам в предвид в по-голямо количество, а когато тя е загадъчна, прикрита, когато е магнетична по един нежен и ненатрапчив начин. Аз съм абсолютно за полите, голям привърженик и на роклите, но все пак има дами, може би наистина проблема се корени в адесото, които наистина не обичат и такива дрехи не присъстват с гардероба им. Означава ли това, че те не могат да бъдат майки или поне не е по лесния начин? Естествено, че не. Има много жени, които ходят само с панталони и забременяват веднага без никакъв проблем. Това не може да бъде мерило и изобщо не казвам, че който не носи пола не може да забременее. Тук говорим, когато имаме проблем със себе си, когато усещаме липса на женственост в себе си или когато това се окаже блокаж, спънка по пътя към бебето, тогава можем да търсим начин да се подкрепим и да търсим начин и да разгърнем тази женственост така, че ние да живеем по-добър живот. И съответно да предадем и модела на по-добрия живот към нашето поколение. А не е ли бягане от самата теб, ако не го възприемаш това облекло? А как си станала самата теб? Ти си се подчинила на някакъв модел. Обстоятелствата са те напътствали, за да станеш това, което си, избора, който си правил. И това да се развиваш не е бягство от себе си. Всички ние имаме различни образи и също така ние имаме различни себе си в различните наши възрасти, в резултат от различните ни осъзнавания, от пътя, който сме минали. Така че в никакъв случай не е бягство. По-скоро е разгръщане на себе си. Даване воля на едно друго аз, едно друго себе си, което имаме някъде скрито и чийто глас може би не чуваме, защото сме си го забранили. А как да си отбраним да чуем този глас? Да се върнем отново към женствеността, всъщност, защото не, голям трудно е. Проблем, който ние имаме сякаш, е, че сме загубили връзката с телата си. Тоест, ние знаем какво ни е усещането в главата, върху какво мислим в момента, какво ни притеснява, но дори сме забравили да чувстваме как тялото ни реагира на нашия ритъм. Не чуваме дишането си. Когато усещаме това парене под лъжичката, за което така всички сме запознати с него, или така специфичната болка в стомаха, ние си казваме, ами трябва да хапна нещо, защото всъщност не съм яла. Да, понякога причината за болката може да е това, но друг път причината е притеснение. Или това, че правиш нещо, което е извън твоето разбиране за редно
за редно и за правилно. Влизаме понякога в роли, които не са точно нашите. Слагаме си маска, която не отговаря на нашата същност и после се чудим защо се разболяваме и защо нещата в живота ни не се случват по начина, по който сякаш бихме искали. Ами да пожелаем на нашите зрителки да се усещат жени, защото наистина това е едно такова специфично хубаво усещане, дадено ни от майката природа, пък ако не е, да работим върху него и абсолютно, да се го извоюваме. Абсолютно, пък и то е свързано с много любов, с умение да получаваш също така и с умение да даваш безусловно и да бъдеш щедра. И да бъдеш някак си благородна в отношенията си с хората, което аз мятам, че са хубави неща и наистина ги пожелавам. Ели, благодаря ти за днешната мечта за бебе. Консултантът Елена Димитрова Ангелова за връзката между полата, женствеността и мечтата за бебе. Тази нощ ромите посрещат нова година в навечерието на празника и ден преди провеждането на конкурса Мистер и Мис Василица. Дейси Жаблянова ни запознава с претендентите за тези титли. Тук, директно от центъра на София, където само след по-малко от един час ще започне конкурса Мис и Мистер Василица. Едно наистина страхотно събитие, което кара малките и младите хора всъщност да се чувстват щастливи, че имат възможност да се развиват, да участват в това събитие и в същото време то подпомага развитието им. Здравейте, да ви представим на нашите зрители. Да. Казвам се Георги Баков, председател на читалище Симона 2002, организатор на това събитие. Защо организирате това събитие? Каква е основната ви цел? Основната цел е да създам нещо радост на децата, интегриране, по-точно казано. Това е нещо хубаво, което стимулира децата. Общо взето това е в тази насок. За теб като участничка, какво е да бъдеш част от това събитие? Има ли вълнение? Да, много вълнение. Тръпката е голяма и така. И пък е хубаво преживяване, най-вероятно. Да, много. Сложен ли е сценария? Добре ли сте подготвили всичко? Аз мисля, че по-важното в случая е това, че са красиви участничките. Сценария е готов и някакси е съобразен с това наистина хората да така позитивно да погледнат на такъв тип конкурси. А конкретно конкурса, който ще се провежда, е свързан с това някакси да има добри примери в ромската култура. Не е нещо, което просто е така се прави тук да нещо да се отчете като дейност, а по-скоро наистина за да бъде да бъде част от това ромите да имат самосъзнание на хора, които има какво да показват. Защото, нали, знаем за лошите примери, които така се показват за жалост от етноса. И всъщност това е един празник. Знаете, че настъпва и ромската нова година и някакси това е свързано. Трудно ли ви беше да изберете кои да бъдат финалистите за този конкурс? По-скоро тук господин Баков може да каже по въпроса. Аз все пак съм само водеща и така ще водиме цялото тържество. Но изключително приятно изненадана съм, че децата са така много млади, много красиви, много интелигентни, смея да твърдя, защото така имат отношение към нещата. Всички са ученици, нали, не са деца, които не учат или нещо такова, така че е много важен факт. Трудно ли избрахте финалистите? Значи аз да ви кажа, проведе се един малък конкурс за избор на момичета и момчета, а по-точно казано момичетата повечето сами ансамбъл, който го имам от 2000-та година, казва се ансамбъл Шукарипе. И за тези момичета аз много искам да направя нещо, да ги въздигна, включително и в културата, и в учението, ако щете, разберете. Това е общо взето. Иначе изборът на момчета и момичета са проведе малък конкурс, разбира се. Ти каква искаш да станеш, като пораснеш, дай Боже, тази вечер да имаш възможността да пребориш конкуренцията и да спечелиш? Какви са твоите амбиции и планове? Ами аз искам да следвам право, искам да стана адвокат. Сериозно? Да. Браво, това ли те влече? Ами да, много обичам. Искам да защитавам правото. Добре, колко ти остава, докато завършиш училище, за да можеш да учиш право? Аз съм 11 клас. О, значи вече си накрая и се подготвяш активно. Да. С какво смяташ, че ще впечатлиш тук журито, за да има шанса да спечелиш? Ами, надявам се с чара. С чара ми. Най-вече това ще прецени, има си жури определено, което ще изберат най-красивото момиче. Аз си питам тя на какво разчита. Интересно, наистина, момичета са много красиви, имат много голям чар и трудно ще бъде на журито да изберат. А ще трябва ли така да танцуват малко ритми да ударят? Ще има и танци, разбира се, ще има и танци на самите участнички и на ансамбъла, разбира се. Грациозно ще излизат за дефилиране и така.
То е част от културата ни, въобще танците, песните, няма как. Но аз съм изключително впечатлена от това, че когато така трябваше да събираме информация за момичетата, огромна част от тях, освен че са ученички, имат намерение да стават студенти, искат да стават полицаи, да се занимават с менеджмент, въобще някакви неща, които са много, така, много близко до съвремието. И някакси показва, че ромската култура по никакъв начин не се отделя от като цяло от българската като отношение и мислене. Как ще празнувате утре? Мен ми е много важно да знам. Еми, от тази вечер започваме и ще завършим, разбира се, утре с ядене, пиене, песни, танци и така. Добре, ти обича да танцуваш. Аз тук гледах момичета, докато чакат реда да им дойде да се качат, задължително танцуваш. Аз съм самата самбала. Но да, обичам да танцувам. Бившата танцорка ми е ти. Да, аз съм бившата му танцорка. Като каза, че искаш да следваш право, сега да не ми кажеш, че харесваш и класическа музика да слушаш. Не. Не. Добре. Какво е важното за вас като общност, така че да живеете добре и да се чувствате добре? Значи, това с интеграцията малко се изтъркало, ако трябва да бъда честна. Възможност да се разбираме и някакси да има поносимост най-малкото. Добрите примери в ромската култура, въобще в ромската общност, трябва да бъдат показвани чрез културата ни. И мисля, че така българското общество трябва да обърнем внимание малко повече на това, отколкото на всички лоши новини, които постоянно чуваме за ромите. Аз самата съм ромка и смятам, че съм част от добрия пример за това, че хората се развиват, мислят, искат да постигнат нещо в живота си и тези деца са част от това бъдеще, което може да промени мнението на българската общност. Какво се случва с победителите? Миналата година също имаше доста наградени. Какво се случи с тях? Сега, по принцип, победителите се търсят и от други общности. Смисъл такъв, чужбина. Посещават други конкурси в чужбина. Имам момичета, които са участвали в Македония. Спечелихме второ и трето място там. Разбира се, нали знаете, първото място никога не се дава на други. Се взима от местната организация, от местната държава. Но ние вземахме второ и трето, за което съм много благодарен. Ти пееш ли? Не пея. Аз мисля да накарам да ми станцуваш нещо, ма на тази бавна музика, освен аз да те хвана. Ще се уверите, ще има танцорки. Да, ще има танци и ще ни видите. Ще видите. Готвила ли си нещо специално? Ами не, както дойде. Притъма на сърцето. Ей, това ли е най- за да се получи? Я кажи сега тайната, защото като вас никой не може да танцува факт. Всичко, че трябва да усетиш ритъм. Момента, да, точно ритъм. Наистина много сме търсени като автентични танци и където и да участват моите момичета, винаги са начални места. Постоянно сме канени, но за съжаление последно време вече трудно е с набирането на финанси за транспортните разходи на тия момичета. И много трудно се намират. Имал съм случаи, поканени сме били от Словения, от Словакия, от Чехия, от Унгария, но не съм имал възможност. Нашето жиро е госпожа Олга Ускова, която да, смисъл въобще, това не са случайни хора, а наистина хора, които имат отношение към ромите, искат да помагат и правят всичко възможно, което е прекрасно. Че някакси се събират етноси, националности и работят заедно. Вие май ще си празнувате заедно циганската нова година и руската. Абсолютно. Припокриват се нещата. Този конкурс аз го провеждам вече 6-та година подред. И се надявам за напред да продължа. Еми да, дай Боже, смятам, че ви се получава. Да, разбира се. Кое ви най-много радва, като видите тук да се усмихнат и децата? Раждам, когато гледам, че децата се усмихват и се радват истински, това мене много ме задоволява. Да знаете какво е чувството да виждаш едно дете, че е щастливо и се радва истински. Добре. С твоите приятели тук, всички, които участвате, всъщност приятели ли сте си или конкуренти? Как се гледате? Конкуренти не, приятели също не, защото аз повечето не ги познавам. Запознахме се тук. Как реши да дойдеш и да се включиш, да участваш? Как ти хрумна идеята? Ами по-миналата година също участвах и така. Хубава, заради вълнението участвам. Поканата е важна. Аз се поканих, защото знам, че момичето си струва да участва. Хубаво е, красиво е, както виждате. Всичко много учи, а това мене много ме задоволява, когато едно дете има стимул, иска да учи и с което мога помагам. Децата имат страхотно, всичко се провежда в името на, така, на много, много приятен, много добър дух.
така като цяло помежду им. Няма напрежение, няма конкуренция. Даже виждам, че им е много приятно, че се запознават, че се откриват, така че всичко е прекрасно. Забавляват се. Виждам, че няма и някакви такива мерки задължително. 1,75 висока, 60, 90, 60. Няма такива. Няма такива ограничения. Просто на всяка една има информация. Да, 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 абсолютно, да. Ма то вече е доказано ромската хубавост, че наистина ние сме някъде гонени, но някъде много оттачени, с две думи да кажа. Красотата не ни бяга от ромската общност. Учите ли вашите млади децата, които също се занимавате с тях, че трябва да се развиват, да работят, а не да се женат и да раждат на по 14 години? Аз съм създал един малък закон в моята практика. Когато едно момиче или момче няма желание да учи или пък бяга от училище, също аз не го приемам в моята среда. Задължително е това дете да продължи да учи, стимулирам ги с което мога, говоря им непрекъснато и така. Родителите понякога прибегват и към моите услуги, просто да им помагам в случая, защото те повече. Интересна истината, има моменти, когато повече ме слушат мен, отколкото родителите си. Като си 11-ти клас, нямаш сега намерение да раждаш, нали? Не си родил още? Не, след като знам, че толкова малко ми е стало, няма как. Как се справяш с гаджетата, с приятелите? Хубаво, момиче си, сигурно имаш много обожатели. Не, в смисъл нямам гаджет. Обожатели, да, винаги има. Намират се. Твоите родители как гледат на това, че участваш именно тук? Братя, сестри? Ами ще дойдат да ме гледат, много се радват. А ще имаш здрава гитка? Да, майка ми, брат ми, саха ми и така. Имам си хора, да, приятелите ми имам също. Имам подкрепата на родителите и разбиране от тяхна страна. Когато искам нещо и ги моля за участие на някое дете някъде, както в случая тук за мис, просто имам съгласието. Защото интересна истината, аз в моята дълга практика, аз съм здобил доверие от ромската общност. Има доверие да пускат децата си с мене, включително и извън страната. Знам, че ви вика да се включвате, ама ще ви задържа още малко. Вие се включвате, той ще остане, ако може, защото ми трябва за още. Ама ние сме на живо. Добре, аз искам да ви попитам, има ли ограничения в възрастта, за това колко годишни трябва да бъдат, дали може да са 10, 12? Не, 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 няма ограничения. Ами, вижте сега, не може по-код 10, 12 годишни да ги взем. Нормално е 14 до 20 годишна възраст, което е всеко дете в буйната си красота, младост и така. Няма ограничения. Но казах ви, не по-малки от 14 годишна възраст. Туалетите, те обикновено винаги излизат, особено в официална част, са ни доста красиви туалети. Как всъщност успявате да ги осигурите? Ами, трудно ми е, какво да ви кажа. Трудно ви казах ви, аз нямам никакви спонсори в момента. До сега това, което го върша, единственото, което е спонсор, което имам един малък бюджет, е дирекция култура при Столична община. Иначе и не достигат. Не достигат тия пари, за нищо не достигат. Карваме и свои пари. Мъчим се, търса от тук, от там, където мога. Помагам и за тези туалети, за дрехи, които след малко ще излена с тях, специализирани дрехи. Е, разбира се, официалната част ще бъде с техни дрехи. Колко момчета и момичета участват? Ми вижте сега, аз по принцип бяха 10 момчета и 10 момичета, но имам в случая деца, които в момента са болнички и останаха 9 момичета и не знам 6 момчета ли са, 7 са, не знам колко. Така е. Добре. Какво им пожелавате? Пожелавам ми успех нагоре в живота. Да бъдат добри, да се учат. И това, което последно време чуваме, че става в не само в нашата държава, а и в чужбина, пожелавам на целия свят мирен живот. На всички, които ще празнуват циганската нова година, какво им пожелавате? Да бъдат малко по-здържани с пиенето. Имате ли си някакъв специален, така на вашия роден език, някакъв поздрав, който казвате за новата година? Бахтало не въобраш. Тявен састе, весте, зорале. А, така, да сте живи и здрави, това ви пожелаваме. И аз благодаря много. Сега нашата камера, ще покаже назад как върви репетицията на тези кадри, да видите и вие. Именно тези са деца и момчета и момичета са всъщност претендентите тази вечер за голямата титла мис и мистър Василица.
Виждате тази част от репетицията. Малко по-късно те ще се преоблекат, ще сложат дълги официални туалети, преди това ще дефилират, като на всички останали конкурси за красота, с бански костюми. Ще има една различна част, в която ще има и много танци. И накрая всичко ще завърши с официалните туалети, когато ще дефилират и ще бъдат обявени кои са победителите. Има интересни други категории, в тях са и за мис фотогеничност, както разбрахте. Много ще са наградените, така че ще бъде доста интересно. Екипа на Канал 3 ще остане тук, за да проследи внимателно всяка една част от това мероприятие, за да може вие, зрителите на Канал 3, да видите какво ще се случи тук в пълният му блясък. Това е от нас, колеги, сега към вас в студиото. Деси, благодаря ти. Успех на всички претенденти за титлата мис и мистер Василица. Сега продължаваме с нашата рубрика Лица и в следващите минути ще ви срещна с една певица, трикратна фитнес шампионка Анджи е тя. Поводът за днешното й гостуване е най-новото й видео Push. Вижте част от него, а след това започваме и разговор в студиото. Push the speed, pump the gas pedal. Push the speed, pump the gas pedal. Push the speed, pump the gas pedal. I know you like a hard boom, like heavy metal. I wanna push you, I wanna ride you. Show your baby looking dirty, get the body, find me a girl for a 100 million. Make your money, show your baby looking dirty, get the body, find me a girl for 100 million. I'm praying for grabbing your spit stick. Whoa. Lick my lips, boy, I feel the glass in lipstick. You're so sick, so thick and so big. You're so just like me, so, so freak. I'm melting your head, can you make me feel like toy? You're so fast, my Lambo, my Ferrari boy. I don't wanna come yet, let me ride the jet. Your heart is like a set, belt tight like that. When you guys drinks buying, top models crying. We'll give it to your heart, no lie. Анджи вече в студиото. Здравей, добре дошла. Здравей, много ми е драго. Много различно, провокативно, бързи, яростни видео. Да. Разкажи ми повече за него. Как се роди идеята да направите нещо точно такова? Това парче си го пазих, ако трябва да съм честна, защото така от
отдавна съм го направила, но исках наистина някакво видео специално за него, защото в самото парче се усеща, нали, че има, че трябва да се пее за бързи коли, точно да е стилистиката да е бързи и яростни. Трета част, мисля, че точно с такъв тип автомобили. Много се радвам, че се успях така да се сработиме с Маршавелов, Константин Маршавелов, шампион на България за този клас автомобили. И да заснеме заедно съвместно това видео. Къде снимахте? В Пловдив, за което благодарим и на полската полиция, която ни така даде зелена светлина. Отцепи Пловдив. Отцепи, да, голяма част там от района, защото имаше много каскади и така по... Къде просто нямаше как да включиме. Движението трябваше да бъде спряно, защото изпред тази кола, която е състезателната, тя и се мести по специален начин, се вкарва в един голям камион, нали, не пътува така по улиците свободно, а с този камион се движва, издава страшно много шум, нали, докато се движи. После патрулките, нали, които също трябва да ме преследват мене във видеото. И така, но се получи много хубава така историка. Много интересна е визията и твоята, и на останалите участници в видеото. Знам, че ти имаш заслуги. Да, отскоро, така вече от една година съм млада дизайнерка. Тъй като преди си шиях предимно туалети за мене и всеки ме питаше, абе, това откъде ти е това, това костюм, че е страхотно, това, и реших, че всъщност мога и да ги продавам в крайна краща тези неща, не само, нали, да ме питат, и аз да казвам, и то си е за мене, нали, няма намерение да го, нали, да никъде да, друг да има като моето, защо пък не, защо пък да нямат като моите неща, щом ги харесват хората, така реших, че нека пък да ги имат. И тази линия, която е в самият клип, е Showgirls Collection. Тя е така за по-екстравагантни така момичета, ориентирани в шоу-бизнеса, като танцьорки, певици. Вече даже няколко фолк-певици се обърнаха към мене за новите си видеоклипове. Едната е Юнона, която скоро новото и видео ще излезе пак с туалети на Showgirls Collection. Виждаме в момента кадри от представянето на твоята колекция на София Fashion Week. Това вече е, да, другата ми линия за фитнес облекла, която се казва Fitness by Angie. В момента съм даже с екип от ти от тренираш, тъй че със сигурност знаеш какъв екип ти трябва, за да се чувстваш добре, да, реших, да си ефектна. Да, че по фитнесите прекалено много вече така не се момичетата, нали, вече така посещава доста фитнес залите и реших, че трябва да им се обърне малко внимание така за визията, да не е каквото хванат така в движение някакъв анцок стар или някакъв клин черен, нещо така обикновено, гледам, че са така неглиже ходят. Реших малко да направя стайлинг, стил, така мода и сред това общество, крайно време да имам вече модни тенденции не само по дискотеките, но и по фитнес залите, защото вече това е една социална среда, която доста се раздвижи вече напоследък в България, не само в София, и с всички градове на България наблюдавам. Така че хубаво за момичетата да помисля, защото стила ми наистина е много раздвижен и така закачлив, интересен, екстравагантен, модерен, спрямо тенденциите световните, и удобен за тренировка, така че така по-младите, и не само, въобще всички момичета, които са запалени жени по спорта, така да могат да си изберат нещо готино и свежо за тренировка. А откъде черпиш идеи? Гледаш световните списания, дизайнери, или ти изцяло си измисляш нещата, както на теб ти харесва? Значи аз си ги измислям. Аз съм дизайнерка на моделите. Разбира се, че така се вдъхновявам, ако нещо ми хареса световно, което вече е утвърдено, но като цяло, общо взето, се придържам към някакъв мой стил. При тебе и фитнеса, да, какво се случва? Предстои ли ти състезание, подготовка за такова? Ами аз вече като трикратна световна шампионка мога малко да, деца казва, да полежа на стари лаври, но разбира се, че сцената си ме тегли. Не се знае, тази година може би пак да се впусна в обиколка из Европа, а и не само, не се знае, на състезанията по фитнес, фитнес модел, моята категория, така че ще видим. Ти така или иначе си тренираш, тъй че дори да трябва да се явиш на състезание, не е голям проблем. Ами не е си, като има да не си във форма. Специфична подготовка, да, която трябва, разбира се, но така, ще видим. Годината първо започна. Ще те върна в миналата обаче. Какви, да, бяха твоите празници? Как отбеляза Коледа, Нова година?
Празниците ги празнувам обикновено Коледа и Бъдни вечер с родителите, с семейството. За мен това е един от най-хубавите семейни празници. Така, и той е все пак религиозен и е хубаво в този, в такива моменти, нали, да сме с най-близките си хора. Иначе на Нова година поемам участие с пеене обикновено и тази година пак забавлявах хората с моите случва? Песни. Да. Тоест празненството ти е свързано с празненството на другите хора. Ами да, обичам... Не ти ли тежи? Аз да, питам и другите да. Ти колеги музиканти. Ами тежи ми, когато по принцип съм сама и не съм с мои приятели. В случая съм на работа, нали, на Нова година, но пък хората ме зареждат много и когато те са щастливи и се радват, се забавляват, аз също се забавлявам, нали, като ги гледам да са щастливи. Това е част от професията ми, край на крещата. След Пуш какво следва? Мислиш ли за следващ музикален проект? Ами да. Нещо напоследък вълната ми се е английски песни. Предпоследното ми парче Lone Wolf също беше на английски. Това също и може би ще трябва да сме на малко е българско все пак. Въпреки че аз наистина имам много контакти по Европа и, нали, е хубаво да се правят и такива проекти. Все пак постоянно нашите колеги гледаме в тук близките ни балкански страни. Примерно като румънците, примерно Ина и други така колежки, които си пеят изцяло на английски, нали, не пеят на румънски. И затова имат такива и успехи в световни. Така ние все още България нямаме, но затова искам и аз да все пак някои неща да ги правя на английски, нали, с тази цел. Но разбира се, мисля следващата може би да е на български. Имаш ли идея вече и ще бягаш ли от себе си или това си е стила Анджи и държиш ами на него? Ами той стила Анджи си е, да, разпознаваем. Той си е разпознаваем. Сега винаги обичам експериментите в музиката, да, така че не се знае новата песен. Ще видим. Имам идея, да, имам идея вече. Какво става с домашният ти любимец? Как е? Домашният любимец за порчето. Да. За порчето то почина, между другото, защото вече беше доста възрастно. Все пак, доста време го гледах. Аз съм една от първите, които си взе такъв домашен любимец. Сега имам интереси към друг домашен любимец, но не искам пак да заразявам обществеността с тази идея. Кажи да е много любопитно, защото при тебе няма как да е куче или котка. Да, няма как просто. Ами напоследък много гледам филмчета така по интернет. Има, че си гледат лисички. Дома. Ама някакви питомни, предполагам. Ами, един. Не знам. Лисички си гледат и са много забавни, много диви. Аз обичам такива да в едно животно да не е такова като роб, нали, да ти носи, да седи мирно, да крутува. Не, трябва да има нещо диво в него, да нещо природата да е жива в него. Но това е хубаво да имаш и къща, да има дворче, да си все пак да му обръщаш внимание много на това животно, а не само да го затвориш в къщи и да седи да те чака, нали. Защото така ще бъде нещастно. Според мен си събрала вдъхновение не от интернета, от предпоследният ти видеоклип, където имаше разни вълци около тебе. Вълк, да, да, истински вълк в Lone Wolf. Това е вълкът Терес. Той е звезда в България. По толкова вече така, филми го канят. Питомен вълк. И в моето видео. Той е наистина и труден за така команди, работи. Не е като кучетата, така да му кажеш, да изпълнява. Има си в него, усеща се дивото. Аз такива животни обичам, но наистина трябва да им се дава повече свобода, определено. Да тичат, да се чувстват свободни. Но човек трябва да му отделя доста време. Аз в момента нямам такова време, наистина. Пътувам много, няма кой да ми гледа, ако имам някакво животинче. Ако имам един ден повече време, така да му посветиш, защото то си е като едно същество, което иска постоянно внимание и няма как, както казах, да го затвориш вкъщи и така. Ама казва, че домашните любимци приличат на собствениците си и като искаш лисица и като ми обясни какъв е бил нрава на онзи вълк от предишния ти клип, най-вероятно ти такава диви ли си? Ами явно има някакви прилики. Сега и аз имам нещо така животинско в мен, сигурно. Природата. Да. Спомена, че пътуваш много с това танцово шоу, единствено и уникално за България ли пътуваш или имаш и други проекти танцовални? Да, аз участвам в Secret Garden и като има някакви изяви така извън България, общо сето пътуваме. Тази година, изминалата, много пътувахме. Сега ще видим новата година как ще.
Кое беше най-любопитното и най-близко до теб място, в, на което пътува през изминалата година заедно с момичетата? Ами, ние бая обиколихме. Най-много, може би, най-интересна дестинация беше в Африка, в Мароко, в Маракеш. Mm-hmm. Там как ви приеха? Ами, много добре. Секси, хората са много топли. Ние не бяхме много разголени, нормално. Нормално. Да, не много. Прилични бяхме, така да се каже. Хората са много, много топли. На мен лично много ми харесаха. Определено. Други места. Местното население говоря. Специфичен е арабския свят. Има една такава магия. Но навсякъде е различно. Да. Навсякъде е различно. Специално за там, така ме очароваха хората, определено. А по принцип отивате за конкретно участие и сте там ден-два или оставате за, различно, за няколко дена, защото, примерно, в Китай бяхме за... Аз лично бях за месец и половина. Ами то няма как, то е толкова далече, че... Да, обиколихме 30 града в Китай, почти целия Китай. Но, примерно, там народът е доста по-студен и доста по-тежко. Лично специално за мене беше изкарването. Точно от тази гледна точка, че хората са по-дистанцирани и много не приемат така европейците. Mm-hmm. Те са си така по-особени и по-трудни за комуникация. Какво? Да не говорим, че не говорите английски. Да, това предполагаме проблем. Доста трудни за комуникация. Кажи, какво си пожелаваш и за какво мечтаеш през тази година да ти се случи? Какви са целите ти през 2016-та? Може би новите ми проекти, свързани с новия бренд Fitness by Angie. Отделно, разбира се, в музикален план да осъществя така някакви хитове, така, които да са, така да се харесат на хората. Тези неща. Аз съм скромна. Добре, благодаря ти много. Пожелавам ти успех, всичко, което си начертала като благодаря план за тази година да ти се случи. Благодаря много. Сега завършваме днешното предаване с една хубава мисъл от Анди Руни, американският журналист, който казва: усмивката ви е искрена, когато се усмихнете без да има никой наоколо. Аз ви пожелавам точно такива усмивки. Останете с централната емисия новини на канал 3 с водещ Десислава Пейчева. Тя започва точно в 18 часа. С мен ще се видите утре малко след 4 следобед. Желая ви хубава вечер!